И здравейте всички, аз съм Стефи и днес ви приветствам в новата ми поредица на Майнкрафт. Тя ще се казва World in a Jar или на български казано Оцеляване в буркан. Да, знам, малко странно наименование за този мап, но да, наистина ще оцеляваме в буркан и мисля тази поредица да бъде една от главните в моя канал, като за начало. Ако сте нови в канала ми, аз имах и стари клипове, това не е първият ми клип и не се чудете защо имам 182 абоната. Преди 5 месеца започнах да снимам, но да, сега започвам на чисто, защото си изтрих клиповете и да, надявам се поредицата да ви хареса, както и клипа, и да започваме с нея. Та сега събираме дърветата и ще се опитам да взема саплинги от тях, както и ябълки за храна. Само не можах да видя на табелките какво пише. A World in a Jar by GT Awesome Miseus. Да. I'm too lazy, so here you go. 1.3 users. Аха, добре. Тук имаме тиква и Ender Chest. И като гледам има доста буркани, които трябва да експлорнем, така да се каже, както и нататъка има, Това е дънжън ли? Да, това е дънжън. Имаме и Nether. Not bad. Сега аз чувам наистина доста паяци, които мисля, че са под нас, не са над нас, защото всичко е стъкло. Та сега, първо искам да направим един крафтинг тейбъл, с който да направим кирка и да потърсим камък и въглища, за да осветим периметъра. Искам само да видя къде да разположа нашата скромна миничка. Мисля, че някъде е и тук. Мисля, че е доста добре. Искам само да е на сам. Искам да е насам, защото имам проекти, които да правя. Измислила съм доста неща за тази поредица. И да, това е. Сега искам да намеря тези паяци и да им изкормя душицата. Честно, бъркат ми в нервите. Даже се намаля и звука. Всъщност ще влизам тук. Намалих го, малко го намалих. Сигурно вие не го чувате, но аз го чувам и да. Първия Никол, хора. Ние играем на 1.10.2, най-новата версия. Та да, това е. Общо взето. Та, може да ми съветвате долу в коментарите някакви неща, ако изпускам. Не съм играла мапа и да. Сега, добре. Направих си печка и забравих си направя кирка, да. Браво. Тук какво имаме, бе? Тук дънжън ли имаме? О, yes, бейби! Имаме дънжън, хора! Имаме дънжерино! Да видим сега. Мисля, че е на паяци. Оу! Опа! Мистер Спайдърс. Добре, тук ще запушим. Те не могат да минат всъщност. Сега ще вземем това. Ще направим торчове. Ще ги побием малко. Тъкмо малко да пофармим стринг за лък. Не ме бий, като ти казвам. Не ме бий, като ти казвам. Оли, троли! Лодка. Аре, лодка де? Аре, бе, какво ми се отваряш ти? Точно пак ти ми се отваря. О, те са два! Майко, умирах! Шит! Смешних такъв. Мана. Хора, умряхме си. И тук намерих дънжънче. Добре, както и да е. Умряхме. Нека видим кой има хубави неща. Може да си направим храна. Всъщност, федър. Pumpkin seeds и string. Окей. Not bad. Да видим насам има ли нещо. Намерихме айрон. Това е добре. Това е много добре даже, хора. Намерихме първия си айрон, с който може да се направим... кажи го.
брони, такива неща. Да. Абе хора, имам чувството, че Стоун кирката чупи малко по-бързо от другите версии. Не съм много убедена, но наистина чупи доста по-бързо. А това е Stone Pickaxe. Много интересно. Защо? Сега ще покопая малко по краищата на буркана, долните краища на буркана, за да видя колко е голям. Мога да намеря естествено нещо. Виждам Redstone там долу. Сигурно и по-надолу в буркана са и диамантите. Да, много ми е интересно какво има в този буркан, капачката на буркана. Може да отидем да проверим, всъщност. Може да сега да отида да проверя, защото ми изглежда доста по-голямо. По-голяма е капачката от тази на другите и това ми направи впечатление. Да. Тук лава ли има? Тук има лава! Майка, тук има лава. Какво има тук, бе? Тук има лава! Holy тролни! Добре. И сега ще отидем да ги оставим. Да, ще отидем в буркана горе. И там горе. Много ми е интересно какво има. Честно, много ми е интересно. Може да бъде нещо ценно, да я знам. Тук ще оставя честа. И така хора, сега ще направим експедиция до горе, там горе. Като гледам, ще ми трябва брадва. Затова ще се направим един брадвичок. И ще се изкачим бавно, но славно догоре. Както и това. И да, сега. Искам да направя стълбичка. Да, ето така ще направя стълбичка. Да се качваме по-лесно. Може да не ми стигнат камъните, но както и да е. И така. Качваме се бавно, но славно. Към високата... Добре. Мисля, че е умна идея така да направя, защото... Ето така. След това насам. Бавно. Идваме насам и забравих да се направя кирка. Да, естествено. Да бе, вижте колко е голяма тази, пък другите са толкова малки. Чакай сега. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Добре. И сега хора започва. Много ми е интересно. Наистина какво има горе. Сигурно ще обера тази капачка, защото ми трябва дърво. И да, всъщност. Ето така нагоре. Ето така. Какво е това? Holy! Yay! You found the secret room! Намерихме секретната стая. Вау, това наистина доста ме заинтригува. Какво за тази стая? Oh my fucking god. Вау. Money. Май няма се правим брони. А другия че изкваме? И тук също. Yes, baby. Yes, хора. Това е много яко. Тая секретна стая ми обра точките. Как се е сетил? Oh my god. Добре, аз ще се върна след като обера тази капачка. Да. И така хора, мисля, че това ще е за този епизод. Този епизод... Я искам сега да видим... няма малко джамп. Интересно, също няма малко джамп. Добре. Това е този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете лайк. В този епизод ние видяхме какво има в капачката на буркана. Намерихме
2 диамантени брони, заедно с 2 дъма меча, 2 дъма лопати и 2 дъма брадви и 2 хола, както и 36 диаманта. Заедно събрахме... Какво е това? Добре, това не трябва. Както събрахме почти... Да, събрахме 2 стака обработено дърво от тази капачка, което ще ни позволи да направим доста неща. И да, така изглежда отгоре. И не е паднал нито един саплинг, затова трябва по-скоро да падат. И мисля сега само да оберем шугаркейна и да приключваме, както и да го засеем, за да има повече реколта, така да се каже. И всъщност това е от този епизод. Други епизод сигурно ще направим градинки и ще ходим към животните, към броканите на другите животни. И да, това беше от мен. Аз бях Стефи. 10 лайка на този клип може да съберем 10 лайка, да. Това беше от мен. Аз бях Стефи. До скоро!